Здравейте, колеги! Очаквам ви на 23-ти в София на националната конференция на Реалто, която се прави за първи път. Аз подготвям презентацията си на тема световните турбуленции. Супер яка става. Ще ви кажа неща, които никой не ви каза по този готин, сумиран и интересен начин, както го правя аз, така че ще разберете какво се случва по света. Ще научите и много други неща от другите лектори и панелисти, които не са просто от България, а и от света. Ще се срещнете с много колеги в паузите, се запознаете с много хора, ще можете да задавате въпросите на всички присъстващи. Така че елате, чакам ви, София Ивент Център, най-яката конференция, националната конференция на Реалто 23. Заповядайте.